Аз съм Брияна и ми е много приятно, че мога да говоря за този хубав продукт. След малко зрителите ще чуят за какво точно става въпрос. Става въпрос за един много хубав чай. Казва се Фигурин. От скоро време съм в нова музикална компания и разбрах за този продукт от новия ми музикален продуцент, който ми го препоръча. Да. Не заради друго, а заради това да поддържам фигурата си така добре. И мисля, че има някакъв ефект. То доста добър. Поддържам си килограмите, не съм качила, бих казала. А си ядеш както искаш? Да, ям както си искам, не се лишавам от нищо. Дори вечер много често си похапвам и не ми се отразява зле на фигурата. И дано да е така и занапред. Много обичам шоколад. Да, това е така калорична бомба, както се казва. Някоя друга пържолка. Да не се дояде на нашите зрители сега. Да, и доста често сега последно време ми казват, че нещо ми има и не съм нормална както другите, защото много се чудят и на тях е много чудно, че въобще не качвам килограми, поддържам си така формата, изглеждам добре. И най-важното, че се чувствам добре, така доста и физически доста добре. Точно така, и моят приятел даже много често ми казва, че съм така доста въодушевена, съм се усмихвала, много съм се радвала, сутрин вика, като станеш, какво се смееш и такива неща. Което общо взето дължа на употребата на чай Фигурин. Правите по-енергично? Абсолютно. Би ли препоръчала Фигурини на други хора? Да, разбира се, бих го препоръчала на всички мои колеги и на мои познати, въобще на всички, които гледат в момента тази реклама. Просто като го използват, ще разберат какво имам в предвид. Да, ще издам, че в момента подготвям доста песни, подготвям дебютния си албум с новата ми музикална компания. Ще снимаме Живот и здраве до края на годината и нов видеоклип, с който ще зарадвам всички мои почитатели. И ще продължиш да пиеш Фигурин? Да, разбира се, определено и го препоръчвам на всички зрители. Много ти благодаря. Аз също.